Това е един превъзходен солен кекс с тиквички, орехи и котедж сирене, който можете да си приготвите много лесно, подходяща за закуска. Той съдържа много фибри, полезни мазнини и протеини. И сега ще ви покажа как да си го приготвите. Разбийте яйцата с миксер на висока скорост за около 3-4 минути, за да се получи пухкава смес. Добавете мазнината, а след това и котедж сиренето, докато разбивате с миксера. В по-малка купа смесете брашното, бак пулвера, солта и чесъна на прах и други подправки по избор, ако ползвате. Постепенно добавете сухите съставки към мокрите с леко разбъркване с гумена шпатула. След това прибавете настърганата тиквичка и орехите и разбъркайте леко до поемането им в тестото. Изсипете сместа във форма за кекс, която сте намазнили и поръсили с брашно. Печете около 50 минути в предварително загрята на 180 градуса фурна, докато клечка забодена в центъра излезе суха. Изчакайте кекса да се охлади леко преди да го сервирате.